Стига снимал вече, сега снимаш. Какво ста, хора? Втора част. Сега започваме. Пак с мене. Така. Сега, ела тука. Какви го е това? Кое е това? Е това. Сега ела. Напипаш компютъра, освен ако не ти кажа. Цъкаш го, сега ще колко пъти го цъкаш. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Но... Там където пише труп. Не бе, трябва да цъкаш долната строка. Там където пише труп. Тази строка трябва да се движи. На трупи Да. си. Не, дай веднъж надолу. Сега цъкни едно. Сега съм на груп. На груп. Да, сега цъкни едно. Така, сега когато кажа 3, виж, когато кажа 3, цъкаш Enter и излизаш извън това. Виж, Лучо, когато кажа 3, цъкаш Enter и излизаш от тук. Добре. Колкото бързо можеш. 1, 2, 3, давай. И аз. Аз съм лава мънки. Няма да се откажа. Стой, ще те взема. Стой. Стой, бе. Ще те взема. Къде си? Ето те. Не ти. Взех те. Здравей, боболечко. О, мага. О, мага, стой да пробвам едно нещо, което малко... Къде беше най-голямото дърво? Оф. Добре. О, господи. Кое беше най-голямото дърво? Денке, я виж къде съм в защото... Дени, я виж къде съм в реалния живот, защото... Alles straks moeten we eerst. Сигурен, къде съм? Къде? Това правя, бе, брат. Ехо? Да, сега пак отиди на груп. На груп. Това ще си мисли, че му просто така направи. Сега спами едно. Колко пъти? Колкото искаш. Сега стига. И виж, когато кажа давай, цъкаш това излизаш. Аха. 1, 2, 3, да. Ехо? Ехо? Hello guys. Не си тук, Дени. Okay, guys. You're modding. I want you to just me who likes to do so you're not modding. Пак. I'm in here. RTZ. Because the real moderators. Yeah. И двете ми Hold две. on. Lads, I got the ball. Тичам. Да, фак. Какъвто въпрос. I've got to go. Please, just click infection. Така, приятели, заснемаме всичко. Super infection. Опа! Не! Why am I on walls? I'm not a wall, man. Бро. Who wants to see my normal workout every single day? Hey, who wants to learn how to become a pro and do this? Look. What?
Yeah, I saw you have to do it, but that's Bro, I don't understand you, bro. I'm from Bulgaria, bro. Fuck up. Oh, hi. Nee. Hi.